7 признака, че жена ти изневерява, пич. Ако усещаш, че нещо не е наред, най-вероятно не си луд. Мисля да ти представя 7 признака, най-основаните признака в една жена, че изневерява. И то на теб. Първи признак. Рязка промяна в поведението й. Не ти обръща същото внимание, както преди. По-раздразнителна е или пък е прекалено мила. Когато човек крие нещо, винаги поведението му се променя. Било то за лошо или добро. Втори признак. Телефонът ти е нейният най-добър приятел. Винаги е с телефона. Където и да е, дори в банята, дори до тоалетната, но не по обичайния начин. Винаги когато излиза от стаята, взима телефона себе си. Най-малко крие екрана, какво пише и какво гледа. Излиза да говори. Сменила се паролата във Facebook и Instagram или където и да е било, но самата тайна не е в телефона, а в това, че вече не иска да знаеш какво има вътре. Трети признак. Изведнъж става много заета, братле. Става много ангажирана. Било то на работа с приятели, нови срещи, нова командировка, ново хоби. Става нещо ново, с което е ангажирана. Но без реални доказателства. Нито работата й се е променила, нито е на нов пост, нито е започнала да тренира, да речеш, да има основание да е по-заета. Не е реално всичко се също, но някак се изкачат все ангажименти. И то някакви такива спонтанни. Без да знаеш, без да те е предупредила преди това. Всеки, разбира се, може да има зает ден, но това, ако се случва прекалено често, причината е друга. Четвърти признак. Грижи се за външния си вид повече от обичайното, бе. Нови гримове, нова прическа, нови дрежки, то по-често от обикновено. Боядисва си косата. Като цяло, както казах преди малко, започва някак си да тренира и започва да мисли за външния си вид повече от обичайното. Когато някой иска да впечатли друг човек, това се личи. И то по външния вид, разбира се. Пети признак и може би най-важен. Интимността между двама ви намалява или се променя драстично. Или избягва близост с теб, все е боли главата, все е заета, все е болна, или пък става по-експериментална. Изведнъж почва да прави неща, които преди не е искала, изведнъж иска да пробвате нови пози, все носи с друга жена, бе. Тук вече нещата могат да бъдат много сложни, но ако има промяна там, има и едно ново. Шести признак. Избягва елементарни въпроси или се бесява, когато я питаш, защо закъсня тази вечер? Започва някаква голяма драма, скандал, изведнъж ти ставаш виновния. А реално няма причина. За какво? Ти просто си е попитал за какво закъсня. И започва да обвинява теб, прави драма. Ти си ревнив, ти си такъв, ти си откачен. Без основателна причина, братле. Седми и най-важен признак. Интуицията ти подсказва, че има нещо, къде не е наред. Но най-силният знак е твоята лична интуиция, понеже ти, разбира се, познаваш жена си най-добре. Но смея да кажа, че ако при теб има поне 3 от тези признака, които ти казах сега, хубаво е да седнеш и да поговориш с жена си доста добре. Надявам се не е така, надявам се греша, но с това видео искам да ти помогна и да ти дам тема за размисъл какво става